Напишеш Return отдолу, да. Смисъл, море. Return Хикс. Хикса да е на следващия. И какво ще стане? Помисли. Да. Понеже няма точки и запетай, новия ред и точка и запетай, функцията ще излезе преди я върне. Кой? Не е изпирана въобще. Всичко работи му перфектно. Айде да започваме, защото сме малко назад, както видяхте за времето, както ви се стави миналата презентация. Силничко ли ви дойде това? Продължаваме със същото количество енергия, защото аз съм Адаш на предишния ректор, така че очаквайте малко нищо по-различно. Добре, за какво си говорим? Говорим си за едно конкретно нещо. Искахме да направим една презентация за вас, която да ви обясни накратко защо бизнес интелидженс професионалистите, една нова професия, не толкова нова, но една професия в света на базата от данни, една от най-перспективните професии в момента и може би в следващите 10 години. И защо всъщност има множество компании, които плащат безобразни количества пари на хората, които вършат тази работа. Така че ако това ми е интересно, искате да разберете защо Аджебъде, някакви хора обичат да плащат много пари на някакви други хора и кое всъщност е много перспективно в този бранш, сега ще ви кажа още едно такова нещо. Сега, тази презентация в никакъв случай не е Deep Dive Talk. Във вторник и в четвъртък ще съм в софтуни и там ще е Deep Dive, така че ако слушат тежки неща, елате във вторник и в четвъртък, не бъде са от база. Сега, супер, да, бяхме пари, но сега идеята не е да ви покажа Deep Dive, защото имаме 40 минути и нямаме шанс да преминем през тази тематика Deep Dive. Това означава обаче, че няма да видите едно цялостно бизнес интелиджънс решение. Така, няма да казвам много за себе си, ще се представя във вторник и в четвъртък за тези от вас, които ще дойдат, за другите от вас, които няма да идат на курса по бази от данни в следващата седмица, просто приемете да кажем, че имам някакво познание за си по-сърва. Как ще прозвуча лекцията? Първо ще си задаваме въпроси и ще разберете защо ще си задаваме въпроси. След това, като ще видите за какви въпроси става, просто няма да си спитваме. След това ще си поговорим за база. Малко просто да видите една-две бази, за да имате някаква представа защо точно трябва да знаем това. След това ще си поговорим за едни неща, които се наричат табуларни бази или кубове. Малко по-натам ще влезем в един дух, който може би всички вие сте чували или сте виждали. Моята любима реплика, както миналата година обичам да я повтарям, е когато правихме един проект, една приятел дава ми казва: "Момче, ти не разбираш, всичко започва и свършва в Excel." Което отчасти е плашещо, но има нещо, което не е. Ще видите Excel. Със сигурност и накрая ще визуализираме. Накрая ще стъпим и ще правим един визуализация. Това е пътя. Такъв е пътя на едно бизнес интелидженс решение. Това е много краткия път. Много съкратения път, специално за 40 минутна лекция. Така, айде да започваме. Преди да започваме, имаме един много важен въпрос. Какво е Data Warehouse? Какво представлява това нещо? Data Warehouse. Когато чуете какво е Data Warehouse, трябва да знаете, че това в крайна сметка е база. Мисля, това е стандартната релационна база от данни. Нищо повече. Сега, има малки разлики. Тя е малко по-големичка база. Защо е малко по-големичка база?
защото в нея се събират на първо място данните от всичките ви останали системи, здраве, събирате данните от всичките ви системи в едно централно място и още едно нещо, което дейтабейс администраторите или бъдещите дейтабейс администратори в тази зала няма да обичат да чуват, от тази база данни не се тъгят. Няма шанс. Защо? Защото ние я ползваме основно, за да извличаме данни за миналото. Т.е. тия данни си ни тегават. Затова тя става малко по-големичка. В същото време тя е малко по-различно дизайната. Като какво си има предвид от това? Има се предвид, че базата като такава и таблиците вътре в нея много просто казано, защото това е по принцип теория и тематика, която се разглежда с месеци, е леко денормализирана. Т.е. таблиците там са денормализирани. Защо са денормализирани? На първо място, защото не ми пука, не ми пука колко спейс взимам. Т.е. спейсът не е това, за което ме е грижа. Т.е. колко място ми взима данните, не ми пука особено. Просто не ми пука. Защо? Ми казах, тя и без това има много данни в нея. Въобще не се притеснявам за това, че имам повторение в таблиците. И на второ място, performance. Защото когато правя джойнове между 5-6 таблици, това е патък. Защо да правя джойнове вместо всичко да е в една таблица и просто да изгледат данните от една таблица? Е simple, е step. Точно за това денормализираме data warehouse таблиците в другата. Това е на много абстрактно, смисъл на много високо ниво, в момента, без да влизаме в детайли. Сега, какво друго е data warehouse? Аз ви показах вече, но ще ви го повторя, защото това е ключово. Data Warehouse е single point of truth за една организация. Тоест, в тази база се намират данните в такава форма, че всеки един служител на тази компания, организация, корпорация, стартъп, все едно, когато ги извличат, всеки един от организацията използва тези данни от едно централно място и те са валидни и правилни само на това, само на това място. Деци. Затова е също малко по-специално. Как отиват всичките тия данни там? Защото ви казах, че много често на практика Data Warehouse взима данни от множество системи и ги вкарва тук, на това централно място. Как става това цялото нещо? Има един ETL процес, така наречения ETL процес, Extract, Transform, Load. Този ETL процес взима данните, и това се прави в SQL Server, определено нещо, което инсталирате, SQL Server ще го виждате, нали, че са SQL Server Integration Services. Този ETL процес взима данните от Oracle, MySQL или каквото имате, NoSQL и всякакви такива модерни Big Data думи, Azure Machine Learning и IoT-та и всякакви такива. Взима ви данните от всякъде и ги налива на това място. В момента, в който ги налее, юзерите са хепи и започват да сфирмат заявки. Малко по-късно, след 6 часа, след 18 часа на следващия ден, този процес се повтаря. Защо? Защото това тук са всъщност OLTP системите. Там са вашите приложения, с които работите on a day-to-day basis. И вашите клиенти работят с тях и ги апдейтват постоянно. Тоест, за да имате постоянно най-новите данни, трябва, например, веднъж на ден да преливате тези промени. Сега, след като направите отново юзерите ми се връзват, разбира се, и започват пак да се лека и да си гледат данни. Сега, какво е специфично при тези warehouse и как се мести тези данни? Имаме множество начини. Няма днес да влизаме в тези детайли как се местят данните в SQL Server, но имаме множество начини как го правим. Един от начините е този Integration Services. В Job, както някакво обича да ви казва, влезнете в Job с PG или там всеки сайт за такива професии и ще видите поне някакви професии в момента, поне аз за някакво знам, които се наричат ETL Developer. Това е тази професия, която взима данните от множество места и ги налива в Data Warehouse. Това е ETL Developer също. Extract and Transform Load. Това е единия начин. Сега, има нещо друго обаче. Нещо много, много важно. Колко често взимаме ние тия данни и ги преливаме? Защото това е доста, доста важно. Тоест, как успяваме, как кепчерваме само променените данни. Представете си, ако имате една от тези бази, които видяхте, да е 5 терабайта.
например, което не е в наше време вече не е нищо особено. Представете си всеки ден да трябва да я преливате. 5 терабайта, днес е 5 терабайта, утре 5 терабайта, други ден 5,5 терабайта, в четвъртък и така да каква според вас. Да, има ли някаква логика да се прави така? Ни, особено. Затова има механизми, реално как можем да екстрактваме само промените. Тоест, хващаме само променените неща вътре в тези базички, които са на сорсове, хващаме промените и ги преливаме в Data Warehouse. И това нещо си е сериозно на мен. Смисъл, това са сериозни неща. И така, от тук на след нещо, вече знаем кой е Data Warehouse. Какво подявате е Business Intelligence? Защо тази дума е толкова популярна наред с Big Data, с Machine Learning и с такива неща, които хората, които даже нямат идея какво означават, ама ги използват, понеже са модерни. Това е много голяма тенденция в днешно време. Се говори за такива работи или Data Mining и тем подобно. Какво представлява Business Intelligence? Как се дефинира Business Intelligence? Business Intelligence е и набор от технологии, който ви дава възможност да правите едно единствено нещо. Да превръщате и да извличате информация от вашите данни. Това е Business Intelligence. Тоест, възможността вие да направите решение, което когато вземете данните и ги обработите по някакъв начин и ви ги визуализирате по някакъв начин, те да ви носят стойностна информация. Като ги видите, това да значи нещо за вас и за вашия бизнес. Вашия бизнес след това да вземе някакво друго решение на база на тези данни. Затова тези хора са толкова ценни. Защото един такъв човек може да направи един репорт, който да извлече данните и да ги визуализира по такъв начин, че CEO-то като кои да каже, от тук на след спираме да произвеждаме продукта X и се фокусираме върху продукта Y. Ето такава е стойността на един такъв човек. И затова тези хора са доста скъпо платени. Сега, говорихме си за въпроси. Когато започвате един проект, Business Intelligence проект, има много неща, за които трябва да ви пука, но две неща са основни. Аз лично съм бил на път да фелна заради едно от тях. Кои са 99% от пътите, които един BI проект фелва? На първо място, каква е бизнес идеята на този убит проект? Не става само в Business Intelligence проекта, не става само с... Business Intelligence е много яко нещо, дай си направим проект. Такъв филм точно там няма. Там, ако не е дефинирано ясно, какъв трябва да бъде резултат, какви заявки, какви данни искате вие да виждате, в край на този проект не се плаща. Както се казва, уволнете си клиента, ако той не е склонен да колаборира с вас. Вие сте обречени на това веднага. Второто важно нещо, аз ви го казах. Колко свежи искате да бъдат тези данни? Когато бизнес юзерите ги извличат с това Excel, колко стари са тия данни? Колко често един вид вие ги преливате от всичките ви сорсове и ги наливате в Data Warehouse? Веднъж на ден. Тоест, окей ли са вашите бизнес юзери да селектват данни от вчера и да се правят репорти на базата на вчерашни данни? Хинт. В днешно време, откакто стана 2014, бизнесите искат real time. Хинт. Но real time, хинт, се постига доста трудно. Затова имаме хинт. И доста скъпо. Сега, за да ви изкуша, али така да се каже, има неща, които сега ще скачвам първото демо, има неща, които предстоят в SQL 2016, ще ви направим отделна лекция малко по-натам, когато 2016 е малко по-в завършен вариант, който ще, да кажа, нека да използвам думата за страши професията ETL developer. Защо? Защото в SQL 2016 ще има технология и възможност, която да просто да премахне нуждата от ETL. Тоест, вие ще ръмвате репортинг заявките си и бизнес юзерите ще се конектват директно към OLTP база. Като така, реално те виждат това, което е в нея. Real-time данните. Тоест, знаете от сега. Като нека, както се казва, да дойде 2016 година, нека вашата компания или тази компания, която ще работите, да премине на 2016, защото и това е доста един такъв, не знам дали сте забелязали, колко от вас работят с винаги вашите компании, ви сте чували
компаниите винаги да използват най-новото. Или по-скоро изчакват 2-3 години тактично и минават. Особено в Windows света, чакай да излезе Surface Pack 1 и тогава може да помислим да мигрираме. В Enterprise и в някаква корпорация е така. Сега, нека да ви покажа как изглежда на бързо една Data Warehouse база, включително и OTP база, да видите какви данни има в нея. Как се включваме този? А това как се включва? Така, сега, вижте. Само на бързо като тук ще приемем, ако се появи, ще приемем, за да можем да питнем в 40 минути, ще приемем, че Data Warehouse базата ни е готова. Окей, в смисъл приемаме, че базата е готова. Сега, вижте как изглежда една такава база. Имате, между другото, можете да си намерите такава база безплатно в CodePlex, там където за всички доста безплатни проекти на Microsoft и не само Microsoft. Има една база, която се нарича AdventureWorks и може би сте я виждали, една се нарича AdventureWorks или работата из демо, която се нарича AdventureWorks DW, Data Warehouse. Ето оттам идва тази, това съкрещение. Можете да си изтеглите и нея и да я разгледате. Сега, какво представлява тази база? База като база, съставници като таблици. Само че, както ви казах, тези таблици са денормализирани от част. Сега, нека да разгледаме какви са данните много набързо, само за да добиете представа върху с какво ще работим след малко. Ето ви една такава таблица, която се нарича DIM Customer. Какво е DIM и какво е FACT? Това е в теорията как се дизайнва Data Warehouse. Това е дименсия, а FACT е пък така наречен на български умрелия превод, фактологическа таблица. Гениален превод, на здраве. Много хубав превод. Фактологическа таблица. Нека да ви покажа фактологическа таблица, за да видите какво имате. Но трябва да се чете правилната база, както някакси се получава. Както ви казах, имам някакви идеоти по сърва. Така, какво има в фактологическата таблица? Забележете нещо. Имаме 5 колони с повече. Около 8-9 колони с ключове. От някъде. Това са ключовете от димензионалните таблици. А там имаме за всяка една комбинация. Тоест, за всяка една комбинация от всеки един от дайменшните имаме реално данни. Тоест, вижте, има Product Cost, имаме Sales Amount, имаме Total Product Cost и така нататък. Unit Price и така нататък. Тоест, имаме, представете си го, записите за едно събитие. Тоест, Unit Price е бил 54 евро, когато продуктът е бил чет за продуктски 489, с дата е Дикояси, който е бил изпратен до Дикояси, с дата за къстъмър е Дикояси и така нататък. Какво друго има в една такава, база? Ето ви, например, дименсията продукти. Само че тази база, фактовата таблица е над 2 милиона реда и не беше си изведа. Може да се гледа как всички данни. Ето ви продуктовата дименсия. Какво има да продуктова дименсия? Ключ, бизнес ключ, затова няма да документираме. И съответно атрибути някакви. Сега ще ги видите, когато започнем да билдваме решението тук на себе. Japanese description, German description, не знам си какъв description, English description. Забележете, това не е изнесено в друга таблица. Не е нормализирано. Това е вътре в самата тази таблица. Защо? Отново, перформанс. Основно перформанс. Какви други данни имаме? Забележете, винаги един Data Warehouse, винаги има дименсията дати. Абсолютно винаги. Защо? Защото всеки иска да може да изтече информация на базата на времето. Какво беше вчера? Какво беше преди един месец? Какво беше 2006 година? Какво беше между 2006 и 2008? И така, винаги имате часове и дата. Абсолютно винаги. Сега, и тук, до тук, как се казва, добре, щом имаме всичките тези данни, то тогава аз мога да започна да пиша заявки спрямо тези данни. И така, те са вече там, защо пък да не се пишат? Какво мога да пиша? Мога да пиша, забележете, подготвил съм ви някакви елементарни на първо поглед заявки, селектвам името на продукта на английски, защото видях, че имам японски, германски и така нататък, и гледам колко продажби съм направил този продукт. Като джойнвам определени таблици и групирам по съответния продукт. Я да видим за кой продукт колко продажби съм направил. Например,
Защо това е ценно? Еми защото в момента, в който видя, и после мога да го ордърна и така нататък, в момента, в който видя реално кой е най-продавания продукт, нали си сещате, че моят менеджер или бизнес ентитито на нашата организация ще каже, ми, щом половината от нашите продукти не се продават почти, дайте да ги махнем от каталога. Или дайте да засилим маркетинга. Тоест, ето ви, ето е тази част, ето до този момент, в който вие започвате да имате различни информации от тези данни. Какво подобно мога да направя? Мога да кажа, покажи ми всички продукти реално, само че ми покажи как са се продавали по години. Забележете. И мога да кажа, ето този продукт през 2005 година, ето толкова път се е продал. И така нататък, и така нататък, и така нататък. Ето ви отново бизнес фара. Я да видим коя година, колко време, колко продукт съм продал. И от тук наследен да взема някакво решение, какво ще правя през следващата година. Ще продавам ли тия продукти, които едва са се продавали през последните 3 години? Ми, може би не. За какво да харча, за какво да имам цял екип от хора, които работят по тях, да хвърля маркетинг в бюджет и така нататък, вместо да кажа на тия хора, момчета, приключваме и момчета, ми ще приключваме с този проект, ако ви искам да се пренасочите към другия, който се продава много повече. И да го засилим още повече. И така нататък, и така нататък, и така нататък, можете да върнете и тази заявка. Какво правиш тя? И каква е била средната цена на продукта? Окей. Добре. Хубаво. Имаме там. Само че имате проблем. Стои цяла логистиката. Само че имате проблем. Какъв е проблема? Проблема е, че вашите юзери не пишат SQL. You get it? Не пишат Excel. Деце. Това е вашия проблем. А вие, за вас това е предостатъчно. Вие от тук на сетне сте най. Защото сте богове на DSQL, на SQL, на всякакви такива технологии. Само дето Business Intelligence проекта не е за вас. А ние в повечето случаи за бизнес юзерите. Те нямат хал-хабер от технологии, те знаят само Excel, но знаят много по-добро от вас и от мен включително. Между колкото и да е странно. Какво правим в този момент? За да можем да дадем на всичките тези юзери достъп през Excel, ние трябва да използваме вече малко по-сериозни технологии. SQL Server си има такива технологии, те се наричат SQL Server. Когато си инсталирате продукта, ще видите едно нещо, което се нарича SQL Server Analysis Services. В него можете да правите, той има два режима, трябва да изберете в кой режим сте. Единият е мултидименционален, така наречено малко, после това е малко по-стара технология, да се използва и днешен, а другия е табуларен модел. Табуларния ще използваме днес, защото е по-новия, по-модерният и в същото време много по-лесен за разработка в нашия кейс. Сега, как изглежда табуларен проект? И как се създава? Visual Studio Baby, там където ние сме царе. И е доста, доста простичко. Нещо повече. Не просто можете да използвате Visual Studio, за да създадете такъв проект. Забележете ето този тук ред. Import from Power Pivot. Сега ще видите, някой от вас виждал ли къде се намира това Power Pivot? Да изстреля думата. Къде ще видите тази дума Power Pivot? В Excel. Тоест, тази табуларна технология ви дава възможност да билднете табуларната база в Excel и да създадете цялостен Business Intelligence проект, подавайки за Source Excel. Усещате ли накъде вие цялата тази работа? Че Excel не е просто Excel венчър. Отдавна се превръща в нещо много по-сложно. Така, в момента, в който го създадем този проект, ще имаме отново... Това е модел. Това е абсолютен модел. Нищо ново, нищо нестандартно. Отново ще имаме същите тези таблици, навързани с определени кюве и така нататък. Нищо нестандартно. Какво е някото на цялото това нещо? Значи, къде е разлика? В момента, в който вие билднете и диплойнете този модел или тази табуларна база в Analysis Services, Analysis Services е всъщност сървър. И вие можете да кажете на юзерите, айде моето момче, от Excel, Insert или по-скоро Data, и избирате Source, Analysis Services. И той се конектва към тази табуларна база, която е в Analysis Services. В
във вашата организация, във вашата, на вашия сервер. И така, те започват, те получават ето това в Excel, в нашия език, разбира се, имаме 4 дименсии в това таблица и могат да започнат да буквално с кликчета да казват, о, искам да видя продуктите по продажбите на продуктите по години. Добре, хубаво, махат, това вече не е интересно. Махат всичко, 10-векта кликчета. Искам да видя средните продажби по региони. Два клика и готово. Това е съвсем различен бизнес. Няма ти SQL за гърба. Никой не пише ти SQL, никой не се очаква да пише ти SQL. Или какъвто и да е SQL. Това искат бизнес юзерите от вас. Това искат бизнес юзерите от вас, но само ако ще видите, че има още един проблем. Така, айде да направим. Да, това как работи от ЦАЦ? Взима всичко в и го вкара в Excel после с пилота или спре заявка от ЦАЦ? Не. Анализ и сервисис работи на друга фирма по друг начин. Анализ и сервисис реално какво прави? Той, както знаете, SQL Server или който работи в SQL Server, знае, че SQL Server е леко гладен за памет. Той никога, на него просто никога не му стига памет. Когато памет бъдете, толкова памет ще вземе. С голямо удоволствие. Анализ и сервисис, табуларният модел е точно на този принцип. Той качва всичко в памета на сервера. И ти извличаш данните, които селектваш директно от памета на сървъра и взимаш веднага. Като защо е ценно това? Защо е ценно? Какво прави този табуар? Какво прави тази табуарна база? Всъщност. Тя преизчислява голяма част от комбинациите, които са възможни. Тоест, сега секунда, тя изчислява голяма част от вашите данни и в момента, в който вие кажете, покажи ми разбивка на всички продукти и техните продажби. И в момента, в който цъкнете в Excel, вместо да дадете екзитът и да чакате 5 секунди, той е готов. Просто ви го дава. Това очакват юзер. Казвам. Това означава ли, че този човек, който се занимава с Excel, трябва да е компютър, който има достъп до SQL Warehouse? Да. Трябва да има повече с твърдите на Excel, да се занимава само с Excel на домашния си компютър, който има 256 рамки. Трябва да има задължително достъп до сървъра. Абсолютно. Без и по изключване. След това можеш да си сейвнеш Excel-а. Може да го сейвнеш и да си го копнеш някъде и тези данни, които се лекнал, си остават в Excel-а. Но губиш интерактивността. Това е логично. Нямаш без към сървъра. Така, вижте как се създава такъв модел. Сега вече това ще ви видим. Нищо повече. Много описката. SQL Analytics. Да, вижте сега как става. Нека да видим, аз още съм инструкции, за да не забавям някакви неща. Сега, отиваме, некъде да е, а в Excel. И... Excel е клиент, нищо повече. Excel е клиент, да. Отзвим го обяснявай това, всички дете обясняват всичко започва и свършва в Excel. После мога ти кажа един казус. После. Така, избираме бланк. Blank Workbook и имате Power Pivot Add-in, ако го нямате в Excel, първи download и стегнете си го. Файн. Сега, даваме като забележете, това, което ние правим отново днес, е много симплифицирана версия на това как се билд BI проект. Не оставите впечатление, че е толкова просто. Толкова просто е, защото имаме 40 минути и сме на конференция в момента. По принцип имам много неща, които се правят, за да се направи един проект с това. Сега, от тук на след какво правя? Казвам, айде сега, вземи данни от SQL Server и искам да отиде в Data Warehouse. Оттам ми извлече данни. Къде ми беше Warehouse? На SQL 2014. Базата, от която искам да извлече, се нарича AdventureWorks DW2012. Да ви го покажа. Ето я. От тази база пълните, току-що селектвахме данни от нея. Казвам Next. Знаете, в света на Microsoft всичко е Next. И дясна мишка, както ни базиха хора от калитета на мен. И след това ви пита, кои данни искате? Кои таблици искате? Реално ще пишете заявка или ще кликате като Microsoft User? И вие сега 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 че ще кликам. Няма да се слага. И то ви листва всичките данни. Сега, от тук на сетне, на мен ми трябва Fact Internet Sales, фактовата таблица и забележете един много готин бутон Select Related Tables. Как разбира кои са Related Tables? По Foreign Cube-ът, разбира се. Сега, цъкам на Select Related Tables, то обаче ми избира малко таблици, които аз не ги искам, например, промоции, не ми трябва,
трябва ми съб категорията обаче на продуктите. Искам дните, къстъмър и currency също не ми трябва. Няма да правя анализ по валути и така нататък. Мисля, че тези данни са ни пред достатъчно. Да. Окей. И казвате финиш. От тук на следва какво прави SQL Server? Или по-скоро Excel или Power Pivot. Power Pivot взима данните от Data Warehouse и билдва модел на базата на тези данни, като ги кача по паметта. Сега ще видите колко е голяма Fact Interpret Sales. Около 2 милиона реда е, което е нищо особено за Warehouse. В смисъл това не са сериозни и както вижте събира на и лапо. Виртуалка са 3 гъга. Очевидно е, че не е толкова голям. В момента, в който го създадем този модел, той е абсолютно цялостен модел, който вие можете да започнете да си вършите анализите на базата на него. Сега ще ви покажа. Само да проведа, не съм изпуснал някаква таблица, която ще ви покажа. Така. Не, не съм по-посвенител, нищо. Сел се много, дай продукт се покажа. Добре. И сега, докато се... Не знам дали ви чувате лаптопа. Той е и сервер. Чува се, малко. Сега, толкова 2 милиона веда отгоре-долу и готово. Ето ви го модела. Това са същите тези данни, които видяхте преди малко в Warehouse. Просто импортнати в Excel, в определена структура, в Power BI. От тук на след какво мога да направя? От тук на след не мога да кажа, сега, я ми покажи тия данни, искам да правя анализ. Като един стандартен бизнес юзер, искам да започна да правя анализ и давам пивотна таблица. И влизам в Excel и вижте какво се появява. Това е End User Experience за Excel юзери. На тях им се появяват, забележете, появяват им се дименсии всички таблици, като вие в един BI проект никога няма да направите таблицата да се казва Fact Internet Sales. Какво означава това Fact за един End User? Кой е това Team? Също. Тези неща се преименуват и така нататък. Трябва да действаме между другото по-бързо. И какво мога да направя? Мога да направя следното. Казвам следното. Айде покажи ми, отварям Fact Internet Sales и казвам, дай ми Sales Amount. Къде е Sales Amount? Ето Sales Amount. И ми го разби, значи ето това са ми всичките продажби. Бая пари са ми правил миналата година. Покажи ми ги по продукт категория. Като, вижте какъв е End User Experience. За това не ви трябва огромен knowledge, нали? Всеки, който му даде Excel, който има понятие от Excel, може да се справи с това. Това е идеята. Или както Microsoft го рекламира да започувате, това е така наречения Self-Service BI. Тоест, всеки си върши неговите BI заявки сам, а не праща имейли към Data Warehouse на екипа, те да напишат репорта. Няма такъв филм вече. Това сме поправили в български компании, AKA Intel. Там съм правил това, защото съм правил това. Избираме English Product и вижте по категории, коя категория продукт и колко пари ми е донесло. И веднага мога да видя коя категория продукт и колко пари ми е донесло. И да знам коя категория ми е най-печеливша, от коя няма нужна може и така нататък. И от тук на след не мога да започвам да оцветявам, да правя всякакви пъти и те подобни нещата не са. Само, че нямам време. Сейвам аз това тук. Казвам ай да отиди на десктопа, за да ви покажа как се диплойва това в Analysis Services. Той ще се казва, забележете, SoftBook 2 ще покръсти, за да не мога колко така не има конвенциите да се спазвам. На десктопа. Сега, за да го рестовам обаче в Analysis Services, ще трябва да направя следното, ще трябва да го преместя. Защото Analysis Services за системните администратори, Analysis Services, моя Analysis Services, в момента няма достъп до десктопа ми, т.е. като сервис акаунт няма достъп, Analysis Services и под 2014. Сега това нещо хващам, кът, никога не правете кът, ако си с админно, Program Files, няма да ви казвам нещо, когато не знаете какви неща, Overlap, Backup, ето тук моя Analysis Services със сигурност има права, както виждате вече тестът са правени, и ето защо не правите кът никога, кой го сега не знам какво ще стане, Dragon, Windows обаче е достатъчно умен и чатпад. И сега от тук на седне казвате от базите в Analysis Services, казвам ясна мишка, Restore from Power Pivot. Дали ще го направите през Visual Studio, дали ще го направите от тук, седно. Няма никакво значение.
Казвате, stock from power pivot и казвате къде е backup файла и забележете, когато отида в само да видя къде е папката, ето е папката, ето го пука и така. Ето ми го Excel. Искам да ми го ресторнеш, така, и искам да ми го ресторнеш с името Soft Uni Conf 2015. Това е нашият проект. Това е проектът, към който всички наши юзери от тук насетне, сега през Excel ще се конектат и сега ще ви покажа какво. Само да го ресторнем, през това време аз паля още един Excel и продължавам за да включим и да ви покажа най-готината част, как се така. Паля един Excel. Отнема време, както вижда, да го диплойне. Всъщност го диплойне. И вижте, в базите сега ще видите SoftUniConf 2015. Забележете, тук изглежда, че е база, но всъщност е табуларна база, защото това, отново ви напомням, не е SQL Server. Това е Analysis Service. Така, и сега какво мога да кажа? Казвам Blank Workbook, казвам Data, казвам From Other Sources и казвам From Analysis Services. И всички мои колеги от тук на сетне им казвам или мога даже да им създам автоматичен файл, който да ни се връзва автоматично, когато се отварят Excel, към ето, от, не към SoftUniConf, забележете, SoftUniConf 2015, да се връзват към този модел. Казвам ви Table и познато ли ви изглежда това. Ето, същото нещо, нали така? Само че реално вече седи на Analysis Services Server и цялата организация го вижда. Така се може да диплоете и това е BI, цялостен BI проект, колкото и просто да ви изглежда в момента. Така, промехваме за последните слайд. Сега. Имате още един проблем обаче. Знаете ли какъв проблем? Какъв е проблема? Проблема е, че има още по-мързаливи хора в нашата организация. Тоест и това, което ще им дадете, не има достатъчно. Тоест, няма начин да кажете на вашия менеджер или зависи от менеджера, нека не отива в крайностите, вашия менеджер казва не просто Excel е окей, но това е окей за теб. Аз искам да виждам всичко готово, като аз искам ти да си човек, който да го направиш и ако може да е красиво. CSS. Като една от възможностите, която ще видите, се нарича Power BI. Това нещо е една от най-новите услуги на Microsoft за визуализация на данни и това е от тук на следващ ще бъде бъдещето за визуализиране на данни в Microsoftските платформи. Тук ще ви покажа още един вариант. Дайте ми директно скачваме в демото, защото имаме 5 минути. Логистиката. Така. Сега, вижте, през това време, трябва ми това, вижте през това време нещо по-интересно. Ако отида в един такъв Excel и кажа, окей, дай ми insert, само че искам да ми направиш, стой да ви знам дали ще успя да се конекта към PowerView, секунда, да видим дали ще ми запази връзката към Google, да, запази Web. Има една технология, която се роди много преди Power BI, която всъщност обаче е в основата на Power BI. Какво представлява, не си е запазвала връзката, сега ще ви покажа как работи това. Какво представлява Power View? Power View представлява една много тежкарска и шарена технология, която ми дава възможност да анализира данните по визуален начин. Ето как изглежда цялото нещо. Сега мога да кажа, айде отиди в Insert, дай ми PowerView, като тук вече имам модела, connectнат и би давал да съм ОК. И какво да направя? Представяме, ще се отвори в Connect-то. Като представяме, я нека да отворим Internet Explorer. Ето този Power BI сайт, powerbi.com, няма да ви е много да го видите. И ето ги, същите тези полета, само че сега забележете, когато тръгнем да анализирам данните как ще изглеждат. Само да видя какви анализи искам да ви покажа. Sales Amount, Product Name, чудесен анализ. Покажи ми продажбите. Sales Amount. И това се забавя в момента, виждате 2-3 секунди забавен има заради моят лаптоп. Не защото технологията е бавна, стара и така нататък.
на сервер, когато е на сервер, си работи смъртоносно. Както аз обичам да казвам, sales amount. И искате да го направите, например, да видите продажбите по продукти. Давам, да кажем, English product, не мисля, че имаше една клона, да. И сега мога да кажа, окей, да, да, обаче мен това не ме кефи особено, искам тази форма, тази таблица да я превърна в малко по-красиво нещо, да кажем да я направя в Stack Bar. Хай на моето момче, по-бързо, защото няма време. И да стегнете малко, както се казва, тук реално можете да скролнете и така нататък да видите продуктите, кои продукти виждате, първо има колело 150 с цвят червен, като Ферарито е 48 кодио, значи това се е подало бая. Само че вие пък искате да изтеш кариерите още повече пред вашия менеджер и ще бъдете възможно да ги гледа по години. Какво мога да направите? Казвам, отивате в Team Date месията и издърпвате Calendar Year. И го слагате ето тук в тая обай, вижте какво прави тая обай. Вижте отгоре поставя нещо като филтри. Когато кликна на всяка една от годините, данните се филтрират на базата на годините. Това като End User Experience за менеджерите и кара да се усмихва. Така, и така нататък. И така нататък. Това цялото нещо беше основата. И това нещо можете в процеса да го експортнете, да го направите даже на PowerPoint. И в PowerPoint да цъкнете слайдшоу, в слайдшоу да ви правите тези неща. Това съм го показвал на CFO-то на Intel. Той гледаше като гръм. Пао, вика, това вика е нещо, което вика чака толкова много време. Кефът за хората на шарите неща. Само че... Това е едното нещо. Това е стария начин. Ето по Power BI, защото вече има 2 минути, вече го усещам. И така можете да продължите да си анализирате данните в Power View, ако искате само за вас да бъдат тия данни. Само че менеджерът ви иска да ви ги качите някъде, за да може целият екип да ги вижда, включително и той. И вие се логвате в една такава услуга, която е Power BI, където любезно го молите той да я плати. Което не е доказ, между 10. По принцип само за визуализацията май в момента е безплатно, ако искате да правите по-адванс неща, може да взимат, мисля, че по 10 долара месец, нещо такова. И аз съм включил този workbook умишлено, защото е 60 мегабайта, тук скоростта на Word в този хотел е малко пахна. И ето го бука и вижте отново, забележете. Ето го същото това нещо. Забележете. Същите тези таблици, които аз само просто кликвам и започвам да анализирам. Какво мога да направя? Нека да ви запомня тя какво искате да ви покажа. И с това приключваме. Sales amount. Добре, това е мерчен статус. Какво искаме да видим? Искаме да видим продажбите. Искам да видя, забележете, продажбите. Така. Искам да ги видя по това, да ги нацепя, по това дали един човек, който е купувал, е женен или не. Като искам обаче това да бъде в пай чарт. Чудесно. И сега виждам кой е купувал повече, мъжете или жени. Виждате, че мъжете са малко над 50% в случая. Сега, от тук наследник какво мога да направя? Мога да драг и дропвам, смисъл мога да местия, да разширявам и така нататък. От тук наследник мога на това също място, като започна да правя други неща. Мога да кажа, добре, я ми покажи също така sales amount, задръжте, искам sales amount, отново, като това ще го превърнем в така наречения карт. Картичка или както искате да научите, да го намете да беше мисля, че беше това. Просто като число, искам да го виждам, искам да виждам колко съм похарчил за моите продукти и искам да виждам също така, искам да виждам, да кажем и... Какво ще искам да виждам? И колко са стрували юнитите, които сме продавали. Които изглежда, че са колко сел са малко. Окей. Цялото това нещо го правя последния начин. Правя ето така. И го издърпам леко отстрани. И последната графика, която правя ми приключвам неща, е искам да видя, секунда, нарочно съм си написал, колко са големи количествата, само че сега забележете, и това шашва много сериозно CFO-та, CMO-та, такива хора с Order quantity от теме, колко са големи продажбите, колко са големи поръчките, колко поръчки имам като бройка, само че искам да ги видя по държави. И вижте какво мога да направя. Sales territory и имам, забелязате ли това, тази планета тук. И казвам, дай ми ти по региони. То ми ги показва така, само че аз казвам, не, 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 искам да ги видя по такъв начин, че да зашеметя хората. И понеже имаме интернет, достъп по върху
Bing Maps. Вижте, разширявате и вижте какво прави. Ето такива неща. Вашите менеджери обожават. Направям, обожават. Да вижте. Така, за да имаме достатъчно време за следващите спикъри. Последно обистите. И така нататък, и така нататък, и така нататък. Цялостна история. Така че, когато ще правите Data Warehouse проект, отново ви напомням. Първо, каква е целта? Какви данни искате да визуализирате? На базата на това се определя откъде ще ги взимате тези данни. И второто нещо, което беше много важно, колко фреш, колко да са скорошни тези данни. Защото ако искате real-time, real-time е сложен, а много компании вече искат real-time. Искат да виждат, не могат да приемат да виждат стани данни. Няма профил. Как така ли ти дели назад? Нали сме 2015? Да, да, обаче, ако знаете да го правите да е real-time, е сложно. След това, дизайнвате Data Warehouse в базата, като отново, там е цяла наука, това си е отделна професия. Сериозно, това си е отделна професия, Data Warehouse Developer, не се казва тези хора. Дизайнвате Data Warehouse в базата, дизайнвате табуларната база, която видяхте, че е доста по-лесна. В смисъл това, табуларната база наистина е лесна с дизайна, ако имате хубава Data Warehouse база, импортвате от Excel Analysis Services, казвате на вашите юзери, айде моите момче в Excel, от тук на сетни и си изличи каквото искаш и за хората, които са спрекали от тежки позиции, им подготвяте тези неща. За да можете наистина да изличате знание, ето по такъв начин да изличате знание, да визуализирате данните, това да ви носи някакви информация. Така, благодарности за вниманието, надявам се да сега вече имате някаква идея колко се радва Data Warehouse, защото тези технологии са насочени към високо поставените хора, и защото те плащат този сериозни пари. Така, благодарности, оставам за въпроси още 30 минути, така че нека да следващите спикър да идва, аз съм тук за въпроси.